Здравейте на 10 май с Култура БГ. Какво ще представим днес? Веднага ви казвам. Светлин Русев гостува в Националната музикална академия с майсторски клас. Тази вечер също там, в Академията Сиреч, предстои концерт в памет на Павел Герджиков. За всичко това ще си говорим с първите ни гости днес. Ректорът на музикалната академия, професор Сава Димитров и прекрасният цигулар Светлин Русев. След това, в друга музикална посока, Ивайло Гочев и Костадин Шумаров от Big Mama's Candle ще ни представят новият си сингъл One или I'm Looking For. На финал, Тодора Радева и Зорница Христова ще ни опишат какво ще се случва в шестият сезон на литературните маршрути, който започна вчера. Но преди това да видим нашите тотални културни наблюдатели, Владислав Севов от Пловдив, Александра Гюзелева от София и, разбира се, Татяна Кичева от Варна. Започваме с Владислав Севов и Ветровит Пловдив. Здравейте от Ветровития Пловдив, колкото и тотални наблюдатели. Да сме в всичко, което трябва да включим този уикенд. Непременно попада One Dance Festival. Той се открива тази вечер с фокус Франция. Ще ви срещнем с един от хореографите. Много интензивно се впускаме в фестивала, защото така танцът, който ще видим, е хип-хоп или електроденс, което си е типичен френски принос в съвременната култура, пренесен от предградията на големите сцени за изпълнителски изкуства. Компанията Marcel Fretten прави много интересен спектакъл с този танц. Предстоят и още по-камерни постановки в съботния и в неделния ден. Ще ви срещнем с Брандон Масел малко след като влезем в сградата на Дома на културата, където ще е спектакъл. Нещо, което трябва да сторим възможно най-скоро, защото виждате, че заваля. Благодаря ти, Влади. Дръж се под тези сложни метеорологични условия. Александър Гюзелева е на сухо, слава Богу. Шани, какво се случва при теб? Привет, Дими. Аз съм в кино Влайкова. Утре, тук на 11-ти, в събота от 11 часа, ще има представяне на книга и филм на братя Гелеви. Вход свободен, трябва да кажем. Каним всички в утрешния, не особено хубав като синоптична прогноза ден, да дойдат тук. Та, каква е книгата и филма, която този път са направили Сотир и Пенко Гелеви? Балада за самозвание рицар Желязко и огнедишещия дракон Димчо Дими. Много ми харесват имената. Ето първият екземпляр от книгата току-що получих. Опитах се набързо да надникна какъв е финала. Много интересна история, няма да го издаваме в финала, но по-късно среща с тях двамата. Благодаря ти, Шани, за огнедишещия дракон Димчо. Искрено ме развълнува. Сега отиваме при Татяна Кисьова, която е с яке на БНТ. Аз нямам такова и искрено и завиждам. Привет, Дими, от нас. Днес в линия Култура от 18.30 по БНТ2 очакваме любимият поет на много варненци Юлиан Атанасов с новата му поетична книга. А сега бързам да ви представя моят събеседник, доцент доктор Георги Калагуарски. 100 години дружество на журналистите във Варна. Здравейте, честит празник. Всъщност годишнините са няколко и каква е програмата? Здравейте, благодаря ви. Това е наш общ празник. Освен тази юбилейна дата, която вие отбелязахте, има още една юбилейна годишнина. 100 години от издаването на първият брой на Варненски вестник на вестниците. Това е едно специфично, бих казал, уникално издание, което се появява веднъж годината само на 24 май и е посветено на духовния живот на нашия морски град. Култура, образование, просвета, история и съхраняване на най-стойностните добродетели. Заедно с това отбелязваме и две кръгли годишнини. 180 години от началото на българския периодичен печат, списание Любословие на Константин Фотинов 1844 година и 130 години от началото на организираното журналистическо движение в България. Само преди около час ние открихме в регионалната библиотека Пенчо Славейков, съвместно и с Държавния архив, изложа, което проследява появата и развитието на варненските медии. А тази изложба, която в момента откриваме, е посветена на появата и развитието на българския периодичен печат. В 36 пана представяме чрез архивни снимки, архивни документи, кратки текстови послания, най-съществените моменти от тази наша 180 годишна история. Изложбата ще бъде след... Да кажете и за награждаването след минута? След минута започва тържеството.
на Варненската журналистическа организация ще се връчи най-голямата награда, създадена от през 1999 година, която няма всяка година връчване, само при доказани високи професионални качества. Това е наградата Златният Резъбец, която ще бъде връчена на наша колежка. И заедно с това ще се връчат на четирима колеги журналисти от Варна. Най-високото отличие на Съюза на българските журналисти – Златното перо. Двама от тези колеги са журналисти Българска национална телевизия. Благодаря ви. Разбрах, че времето ни приключи. Дими, моля те, лобирай за нас да се включим отново в някое следващо предаване, да говорим за регионалните медии. Тук ние имаме големи проблеми и искаме да ги съобщим в национален ефир, нали така, да кажем и горчивите неща. Ами ние почти нямаме проблеми, защото почти нямаме медии. Освен двете обществени медии, Българска национална телевизия, Българско национално радио, други медии няма, така че проблемите отпаднаха от притеснението на управленския елит на Варна. Искаме още едно предаване, половин предаване, за да си кажем болката. Обещавам, Татяна, започвам да лобирам веднага след като свърша поне първия ни разговор и тичам в следващото ни видео, за да видим какво може да се направи с медиите. Медии няма, няма и да има, но това не е проблем за нашите цели. И следващият ни разговор, Светлин Русев, нашият изключителен цигулар с майсторски клас, който ще се състои до 12 май в Националната музикална академия. Имаме и концерт тази вечер в памет на маестро Павел Герджиков, прекрасен днес пак там. Но професор Сава Димитров е тук в ролята си на ректор на Музикалната академия, заедно с Светлин Русев. Започваме с господин ректор, защото господин Русев е измъчен от коварна болест до този момент и с него ще го жалим колкото се може повече. Добър ден. Добър ден. Хубав прием бил. Мерси. Много дълго го подготвих. Да. Казвам, че наистина много се радвам, че Светлин за първи път ще бъде човек, който ще направи майски клас. Лектор, човек, който работи с нашите студенти, човек, който се радва да свири с тях, човек, който ще застане на една сцена с тях, това е вдъхновение, което всеки студент, а и всеки наш колега, който е в академията, ще изпита, защото Светлин наистина е вдъхновяващ. Казвам го с никаква умисъл за скромност, защото той наистина е скромен човек, но Ние можем да си позволим да не сме скромни към него. Точно така. Но ние можем да си позволим, както се казва, човек трябва да бъде и малко поласкан тогава, когато прави нещата от сърце и го прави с истинско желание и дава наистина знанието си. Аз вчера за кратко успях да присъствам буквално за няколко минути на началото на майсторския му клас и видях нещо важно. Видях, че той запалва децата, запалва нашите студенти, кара ги да имат желание да дадат най-доброто от себе си, което е целта всъщност на всичко това, което ние правим като музиканти. Радвам се, че академията е домакин на този майски клас и се надявам за напред това да е едно добро начало. Това да е добро начало и да може да кажем традиционният майски клас на Светлин Русев в академията е факт и следващите години. Така че това е и покана официално представена тук в Националната телевизия, нашия партньор към него, за напред. Ами, прекрасно всичко това. Господин Русев, няма как ще ви намеся в разговора, защото колкото и да сте измъчен от вирусите, които летят около нас, това наистина е едно много важно събитие за всеки, който прохожда или вече е натрупал някакъв опит, но да се срещне с цигулар от вашия ранг, да получи опит от първа ръка е наистина нещо изключително важно. За мен също това е една прекрасна възможност да първо да запазя контакт с следващото поколение, да видя как те реагират на това, което аз, може би с различни думи, спрямо техните преподаватели изразявам. И това, че се занимаваме с 13 лица и имаме участие заедно утре в голямата зала на Академията, както и в неделя на откриването на фестивал в Пловдив с Виктор Тренев. Да не споменаваме имена, един прекрасен музикант и цигулар, който беше при мен 6 месеца, първи семестър в Париж. Една много приятна възможност и специални моменти. Изненадва ли ви нещо в това поколение, което идва? Наистина някакси аз не знам дали можем да говорим за българска цигулкова школа или нещо този, защото звучи ужасно помпозно и ужасно, но наистина българските цигулари са някаква форма на явление.
в общоевропейски и световен план. Определено, имаме традиции, които са запазени, въпреки че всички школи са смесени от много давна. Когато Чайковски искал да посвети на Ауер концертът за Гулка, защото след Виеневски не е бил толкова на почет. Тук говорим вече за... Не само за миналия век. Доста по-давна. Има прекрасни традиции, с които трябва да се гордеем. Без да навлизаме в тема колко български концерт майстори по света. От една малка държава. Но това са просто факти. И се надявам, че тази традиция ще се запази, колкото мога да с една капчица да разпространяваме това и да обсъждаме, да комуникираме. Тази интерактивност е важна и за тях, както и за мен. Наистина е скромен обаче, забелязвате ли, разбира се. Обикновено талантът е такъв. Да. Тогава, когато талантът е достатъчно много... Аз съм забелязал, че посредствения е по-шумен. Шумничък, така да го нарека. Ще допълна нещо важно, че всъщност тези майски класове се случват благодарение на широкия поглед, който имаме в академията и многото контакти, които имаме с партньорските академии от Европа. Еразъм е програмата всъщност, която позволява това на нашите студенти, така че те действително да работят с избрани от тях ментори, макар и за кратко 6 месеца не са голям период за обучение, но с другия поглед, точно това, което и Светлин каза, той с други думи, с друг поглед, да разкаже историята на едно или повече произведения, които би работил с тях. Същото нещо става с тези майски класове, които правим тук. Знаете, вече традиционно последните 3-4 години каним всички онези, за които и той каза, концертмайстори, не само концертмайстори, педагози, защото това е много важно. Не само инструменталните ти качества, и педагогическите ти качества да бъдат показани, видяни и оценени от съответно студентите, от тези, които искат да вземат. И в този смисъл, макар и Светлин доста често идва в България, до тук не са много случаите, в които прави тези майски класове. Така е. И затова му благодаря за това, че прие поканата. Настойчива покана, мога да кажа. Няколко пъти и този майски клас е факт. Да. Изключително важно е, защото аз не знам, той от гледна точка на самочувствието, господин Русев. Като в тениса, ако искаш да се научиш добре да играеш тенис, играеш с Федерер, нали? Просто няма как... Това е... Много е важна тази среща. Наистина е много важна. Точно тази щипка на голямата класа. Говорим за човешки качества и неща, които споделяме. Защото това е, може би, бъдещето на следващите дори занаяти, защото никой не може да каже в момента какво точно ще се случи след 10, 15, 20 години, но вярваме, че тези неща, които са основни ценности и стойности, ще са в най-важните. Що се отнася до музиката и до живото изпълнение въобще, изкуственият интелект няма да успее да превземе тази крепост. В това можем да бъдем сигурни. Въобще в цялото живо изкуство, дали ще музика, театър, пак изкуството ще наделее над всичко останало и това е един справедлив парадокс на случващото се. Човешката природа все пак е тук е важна. И емоционалната страна на живота, който живеем, това, което ни се случва. И всъщност този личен контакт, за който каза Светлин, всъщност той остава в паметта. Може би изкуственият интелект ще може да възпроизведе механичната част от едно произведение. Той ще го... Дигиталната среда ще даде възможността просто да чуеш нещо, но надали ще го изпиташ по начина, по който ще ти бъде показано 1, 2, 3, 5 пъти, по начина, по който ще го видиш от сцената. Така че това са важни уроци, които всъщност това са важните уроци в периода на обучение и в периода на светлоусещане към музиката. Точно така, и това са важните теми за музиката и за бъдещето на музиката и музикантите. Също и да научиш музиканта на характер, това е изключително важно. Защото ти можеш да владееш техническата част до много високо ниво. Но след това идва характер, идва чувството, идва работата с тази техническа вече натрупаност. Много е важно характера. Стараем се и те също. Прекрасно е всичко това. Наистина да носи получи традиция, да не изпуснем концерта сега за Павел Герджиков, защото това е важно. Ще си позволя да анонсирам пред вас. Ако кажете, професор. Първо до вечера. Наистина концерта, който организира вокалния факултет,
в памет на Павел Герджиков, една важна за академията личност, личност, която е помогнала на поколения. Факт. Певци, както в тяхното изграждане като едни блестящи изпълнители, така и в онази част, която ги подготвя за сцената, теоретичната част, която ги подготвя за сцената. Това е първи подобен концерт, който организираме с целия вокален факултет. Така че до вечера от 18 часа каня всички онези, които искат да си спомнят за професор Павел Герджиков, тези, които искат да видят наследниците му на сцената, да заповядат на концерти, но от 18. И разбира се, концерта на Светлин, който ще бъде с студентите от майсторския клас, за който той отново скромно каза, ние ще посвирим малко. Надявам се, че ще посвирят много и че това, което ще чуе публиката, наистина ще бъде точно толкова впечатляващо, колкото и по време на неговите занимания с студентите в майсторския клас. Нямам никакво съмнение, те ще са толкова възбудени да свирят. Това ли, върху какво сте работили, господин Русев, последно? Ние вчера започнахме. Да. Вчера 5 души, днеска 5 други студенти. Утре отново и в неделя последните. Които са различни от Паганини, през Барток, през Чайковски, Сарасате. Доста всичко ще има на концерт. Днес предстои Панчо Владигеров, соната номер 1 с Виктор. От Мошковски ще изсвием сютите за детска луки пиама с него. И така заповядайте утре в голямата зала в 6:30, мисля. Да. На добър час и на двата концерта и поздравления за събитията, които правите. Благодарим. Ние се връщаме при Александра Гюзелева. Дими, а ние сме в киноклуба към Кино Влайкова, тук в фоайето на киното. Заедно сме с Сотир Гелев и с Пенко Гелев. Та книга и филм, утре представяне от 11 часа, вход свободен, всички са поканени. Та, балада за самозвание Рицар Желязко и огнедишещия дракон. Димчо, съчинена и спята от Барда Пейо, от град Славейно. Това е уточнението. Много симпатично изглежда историята, поне на пръв поглед. Ще видят нашите зрители трейлера на филма. Но, откъде започна? Кой измисли тази балада? Знам, че вашата работа е трудно да бъде разделена и определена, но чия беше хрумката, идеята, откъде започна? Честно казано, аз не си спомням съвсем добре. Измисляхме някакъв кратък филм, оттам почна. И измислихме да е за рицар и постепенно се разви идеята. И Сотир написа цяла балада с 115 куплета. Да, ние по принцип така си мислим нещата. Тоест, ние постоянно мислим нещо ново, постоянно мислим и така, че те трудно може да се каже кога се раждат нещата и как се раждат. Но разликата този път е, че предишния път направихме една книга, която направихме по филма, който направихме Виола. Тук беше представянето, тук се също в Кино Влайково. В Кино Влайково го представихме, но този път работихме върху книгата и филма едновременно, което е различно малко. Да, Пенко е режисьор на филма. И музика, също важна част от филма, нека да кажем. Много важна част от филма. Музиката е на Благой Димитров, който освен, че написа музиката, в филма има и една песен, той изпя песента заедно с актьора Иван Панев и с дъщеря си, Лора. Той освен това е аниматор на филма, така че и го монтира. Така че Благой свърши много огромна част по тази работа, по работата по филма. Да. Визуалните образи, освен литературната и самата история, как се родиха, как създадоха визуалните образи на Желязко и на Димчо? Димчо ми се струва малко мъничък за дракон. Ето, това е закачката. Това е шегата. Защото в тази книга една от шегите е, че самата поезия, баладата, тя е много сериозна рицарска балада. Много грандиозна. Докато нещата, които се случват във филма и в книгата, не са точно същите, които се разказват в текста. Зрителите ще усетват шегата и читателите на книгата, разбира се, защото има много илюстрации. А иначе визуалните образи, вече там аз съм виновен. Аз ги нарисувах и аз ги направих. Какви ги търсихте?
Ами, точно такива. Да не са сериозни, но да не са и много смешни. Опитвах се да са весели и забавни, но не... Симпатични. И задължително винаги трябва да са симпатични образите, според мен. Добре, в момента нашите зрители, аз чувам връзката, гледат трейлера, чуват и музиката към филма. Казвате, поне по една книга годишно създавате и доста филми. Ето тук Виола, след това имате други. Каква ще бъде от тук нататък съдбата на филма? Къде може да бъде видян? Да вметна, че прожекция имало и на Златен кукер, който върви в момента на фестивала за анимационно кино, както и на фестивала на Съюза на филмовите дейци. От тук нататък къде може да бъде гледан? Ами, нашите издатели, издателство Ентусиаст, на които също трябва да благодарим много, на Виктория Бисерова и на нашата редакторка Петя Димитрова, те се съгласиха да сложим в книгата един линк, в който всеки, който се здобие с книгата, може да гледа онлайн филма. Тоест, давате свободен достъп за читателите, тези, които имат книгата. Да, защото филма и книгата не са съвсем еднакви. Те се различават и според мен се допълват. Така че човек като види филма, след това като почете книгата, просто са различни нещата. Освен това, да, и в филма, понеже все пак той е само 15 минути, не влязаха всички... Целият текст. Той Сотир се оплаква, че му отрязахме някакви куплети. Да. Е, не цензура, не можа да влезе. Ги изхвърлиха. Не можа да влезе целият текст във филма. Всъщност, за първи път ли правите подобно съчетание? Книга с линк за свободен достъп? Питам, не съм сигурен, не знам. Филма Виола също имаше линк за свободен достъп. Той продължава да си работи този линк, който и създобие с книгата. Тя не знам дали има още. Останала ли е по книжарницата някоя бройка от нея? Не знам. Но тя също може да бъде гледана онлайн, като който има книгата, може да си гледа и филма. Но, пак казвам, там е различно. Там беше книгата беше направена по филма. Докато тук са просто съвсем различни, защото героите, въпреки че Пенко ги е правил и ги е рисувал и за книгата, и за филма, те все пак се различават малко. Едните са рисунки, другите са 3D герои, които са просто различно е всичко. Добре, ще четем, ще гледаме и филма. Вървим към финала. Този разговор днес се открива изложба в Съюза на българските художници, посветена на комикса. Какво е вашето историческия комикс? Какво е вашето участие там? Ами, нашето участие е, че нашето сдружение го организира. Сдружението проекта ДЕГА, заедно с, разбира се, с Съюза на българските художници. И това е изложба, така преглед на историческия комикс, още от зората на българския комикс до сега. Там, разбира се, основни движещи фигури са Петър Станимиров и Румен Чулшев. Ние не участваме толкова активно в организацията, но ще има представени и на румънски комикс, и на сръбски комикс, и на... така че... И на ваше произведение, както разбрах. Да. Разбира се, ние участваме. Добре, благодаря много. Във вторник Живот и здраве. Нашето предаване ще обърне внимание на тази изложба. Но да напомня за поканата. Утре 11 часа тук в кино Влайкова. Вход свободен. Книга и филм, които са различни по някакъв начин в своята история. Благодаря много. Успех ви желая. Благодаря. Дими, към теб. Благодаря ти, Шани. Успех на тези прекрасни, талантливи хора. И отиваме от Рицаря Желязко и Дракона Димчо към Big Mama Scandal. Съвсем плавен преход. Имат нов сингъл, имат и клип One I'm Looking For. Наши гости са Ивайло Гочев и Костадин Шумаров. Добре дошли. Добре заварили. Ими, откъде да започнем сега? Тук си имаме. Благодаря за подаръка. Предпоследният албум, да, който ти донесах. Продуцирам нов албум и пускаме така сингли към него заради... Правите една захранка за публиката. Да. Но в момента вървят чествания в света за Еди Ван Хален, за гения на... Да си дойдем на думата и китарата, която не донесохте. Да. Нищо, аз ще гавря с вас през цялото време. Съжалявам, че не донесах китарата, но ние ще видим в клипа.
Става въпрос, че в момента Сами Хагър, заедно с Джо Сатриани и Майкъл Ентони от Ван Хален, правят турне в памет на Ван Хален. Екстрим посветиха целия си албум на Ван Хален. И ние така по от страна на България участваме в тези чествания с въпросния клип One I'm Looking For. Като аз изпратих една снимка, дано да я покажем на екрана, с най-известните китаристи. Ето, в... Ето, какво виждате в момента? Така, в света, които между тях Нуно Бетенкорт, Пол Гилбърт, Джон Мейер, Скот Ян от Антракс, много известни китаристи, които в, посвещават в момента те чествания на Еди Ван Хален. И ние, снимайки този клип, използваме същата китара, което е интересното. И много интересен момент е, че парчето е записано в стил Ван Хален. Китарата имитира свиренето на Ван Хален и бекинг вокалите също имитират Ван Хален. Това е рекламата в Америка, която излезе от нашите издатели от Paris Records в Хюстън, където, нали, се рекламира самия клип. Искаме да благодарим на Фонд Култура, които наистина помагат за на нашите колеги също по из България. И се надяваме този клип и защо това, което правим в чест на Еди Ван Хален, да достигне до повече хора в България. Не сме спряли да показваме този клип където може. Клипът беше и в много радиокласации. Почти никъде не може. Ами, в рок-радията, в национално радио. Там по-трудно се гледат клиповете, аз за това. Става въпрос за сингъла. Да. Клипа, където можем, го показваме, като благодарим естествено Българска национална телевизия, че можем да го покажем отново. Ето е китарата, която... Е 78 година. Студио, но има, да, е важно. Това е модел Франкенстрат от 1978 година, което Еди Ван Хален сам сглобява и става негова запазена марка в цял свят. А как стигна до вас? Ами това е през нашия китарист Иван, който се снабди с такава китара и всичко е много символично заради гения на този китарист, който е вдъхновил много деца по света да свирят на китара. Господин Шумаров, да ви намеси и вас в разговора, да, че той отива и може да се вземе думата. Разбирате, освен, че няма китара и говори, аз просто вече не мога да разбера. Вие доволен ли сте от резултата? Абсолютно. Аз мисля, че и видеото стана много хубаво и песента и пак се връщам в спомените, като го правихме това нещо, видеото. Тук детската Моралес участва. Да. И да, много. Аз съм доволен. Като цяло, като резултат, като всичко, стана много, много хубаво. Има някакъв проблем в нашето обществено медийно пространство с клиповете, с начина, по който се разпространява музиката. Това по някакъв начин влияе ли ви върху цялата работа, която извършвате, защото това са кански усилия, ние много добре си даваме сметка, но няма медийни прозорци, през които това да стига до хората. Няма, защото аз мисля, че липсват предавания, именно, които, както на времето Рококо, примерно. Като, примерно. Татяна, например, ви сте срещани. Какафония. Да. Какафония, да. В смисъл, аз мисля, че трябва да има повече, защото наистина много неща се създават, много изпълнители, певци, няма значение. Има телевизии, които пускат, но прекалено е, форматите са само хип-хоп или само... Аз мисля, че трябва да е малко по... да са по-отворени самите телевизии или, не знам, там продуцент или... от който зависи, така да го кажем. Мисля, че трябва малко повече шанс да се даде и на друг тип музика, която е малко заметена така в задния двор. Така мисля. Ма не, напълно ви подкрепям. Вие какво мислите? Аз мисля, че ако вземем за пример 90-те години, имаше музикални класации, имаше българския топ 100, имаше какафония, имаше рококо, имаше различни... Имаше много неща, имаше и много сериозни музикални Мел телевизии, мания, в крайна сметка. Мел ТВ Мания, помните ли? Мел ТВ, как ще не го помня? Аз съм сега пак съм израснал тези години. Аз мисля, че хората само, въпреки че са засипани от през разни платформи,
с много предлагане, нали, на, е на музика, тя не достига. Пренасищането, примерно, ако се подаде според мен повече информация, самия зрител или слушател се обърква. Разбира от се. Многото информация. Няма кой ти селектира цялата бездънна яма, то дъжд от възможности, които може да имаш. Да. Същевременно, аз мисля, че България трябва да има национална класация. Независимо от интернет, независимо от бизнеса музикалния, който страда страшно много. Аз бях в Лос-Анджелес и видях там какво се е случило и с филмовия, и с музикалния бизнес. Но в крайна сметка България трябва да има някаква политика за, в, не само за музика, нали, но като, нали, ние понеже критикуваме малко, но нека да видим решението. Най-малкото, най-малкото национална класация. Най-малкото музикални предавания с класации. Благодариме на Национална музикална класация, която в момента работи с нас. И мисля, че понеже имаме различни канали, обществената телевизия, както винаги, все пак... разбира се, но... прави усилия, но виждам огромен дисбаланс от към политика, нали, и новини, и спорт, нали, докато... културата и музиката, нали, в нашия случай е така наистина... културата и музиката, някакъв много... телевизии въобще ги няма, вие каквото. Да, и примерно, ние сме в случая с този клип, нали, който представя България, нали, в тези чествания за Еди Ван Хален, много пред, различните телевизии, примерно, са ми казвали, ние нямаме културна рубрика или ние нямаме музикална рубрика. И ние не можем да гостуваме. И трябва да, примерно, трябва да гостуваме с някакъв проблем, да отидем в някоя да телевизия, да споделиме, което е някаква драма, примерно, да. Обикновено, за да може евентуално да покажем и... Имам екзема, но между другото ще ви кажа и за... Това според мен е малко, малко е странно. Не думайте, Иво, моля ви се. Добре, вървим към разлъка нашата среща, уви, но ще имате ли скоро концерт? Не може да се каже все още, защото ние след COVID с различни ангажименти сме цялата група и той се върна съвсем скоро от Америка. Не може да се събереме нещо да... искам да кажа защо е така. След COVID все още самия музикален бизнес и агенциите, с които работихме в Испания, например, не са се възстановили и в момента не работят с цели групи, а с отделни изпълнители. Заради това... цялата наша група от 4 човека в момента изпълняваме на различни места, различни такова. Но, какво искам да кажа, предстои нов сингъл, още един. И се надяваме до края на годината, пак с Фонд Култура, да направим нов клип, който се надяваме да го представим. Винаги сте добре дошли, знаете. За мен беше истинско удоволствие и успех да живее Еди Ван Хален, също и вашата група, която поддържа високото ниво на рок-музиката. Благодаря. Благодаря. Ние се връщаме при Влади Сева в Пловдив, който, надявам се, е намерил подслон. Да, виждам, че вече в сигурни ръце или по-скоро под сигурен покрив. Здравейте! Под сигурния покрив на сигурното забавление и сигурния размисъл, който ни донасят спектаклите в One Dance Festival. Тази вечер започваме много ударно. Фокус Франция и спектакъла Rave Lucid, така посветен на градската култура, на рейв културата, но и най-вече на електроденс, този френски принос в съвременната култура, който завладя сцените и премина от андърграунда в най-големите танцови форуми. Сега при нас е хореографът, който е подготвил спектакъла за тази вечер. Това е Брандън, който ще ни разкаже повече за това как се превърнал този танц в световно известен. Цветана Георгиева превежда. Здравейте! Бонжур, казвам. Бонжур, бонжур. Добре, как стана толкова известен този танц и минал от предградията на големите сцени? Why is the reason electrodance became so popular starting from the suburban clubs in Paris? Yeah, so electrodance was born in 2006 in nightclub in Paris. So by the way of the beginning of YouTube, it became more and more popular all around the world. Електродансът се появява през 2006 година в нощни клубове в Париж и популярността му много бързо расте, включително и благодарение на YouTube и социалните мрежи. А вие преживели ли сте този ренесанс или сте професионален танцор, който се възползва от него?
Have you lived through the Renaissance, or you're just a professional dancer who took a chance to express himself this way? No, me, I started electro dance in 2007, so start at the beginning of this movement. So it's really my dance, and I really grow into this dance, and I really become professional because of this dance too. Да, започнах да се занимавам през 2007 година и станах част от това движение, така че съм с него от самото начало. И електротанцът, електроден за мен е начин да изразя себе си и чрез него аз пораснах като артист и като човек. Той е много интензивен, много френетичен танц. Нужна ли е добра подготовка преди да се изпълнява? It's a very intensive, very rigid dance. So what is the like the what is the previous preparation? Yeah, what does it take you to get ready for this? Yeah, it's really fast because the music, it's on techno electro music, so the tempo is really high. What we can do, it's really like to do some fitness, so stretching the arms, and to add good stamina, because this dance, it's really fast. Да, танцът се танцува на електронна музика, хаус и рейв музика. Темпото е много бързо и затова ние се подготвяме в фитнеса, правим разтягане, защото трябва да имаме много голяма издръжливост и сила, за да танцуваме този танц. А какво е важно за драматургията ви? Разказвате ли история? What is the most important thing in terms of dramaturgy? Do you tell stories? Yeah, because it's the story of our community. On stage you have 10 dancers, 5 boys, 5 girls, and it's really how this movement become more unity, because it's about community, so we are all together, and of course there is individuality, there is solo improvisation, but also there is a big technique all together to make the dance higher and more quality. Да, с този спектакъл ние разказваме историята на нашата общност. На сцената има 10 танцьори, 5 мъже и 5 жени, като всеки един от тях има свое солово изпълнение по-отделно, но също така и заедно разказваме историята на общността, която ни свързва. Ако искате да проследите тази история, тази вечер в Дома на културата Борис Христов, откриването на фестивала Land Dance с този интензивен спектакъл. Седмицата продължава и в събота, и в неделя с още френски спектакли с много интересни послания и много интересна визия. Заповядайте. Благодаря ти, Влади. Успех на този прекрасен фестивал. Ние продължаваме напред с многото теми, които в петъчния ден ни излязоха тази вечер от 8 в пространството на Топлоцентрала. Ще се състои премиерата на аудиовизуалният албум Game Changers, вдъхновен от градската среда и начина, по който се свързваме с нея. Вижте повече в следващите минути. На всички ти дава надежда. Няма как да се откажеш от надеждата за мен. Това е навсякъде на веки. Ние поне заработим на пазара на всеки. Казвам, че нещата ще се оправят. Това е надеждата. Живеем и става надежда. Game Changers е едновременно и музикален, и визуален албум. И освен това, той е и документален. Освен, че е вдъхновен от града, той се базира на реалността. Тоест, ние събирахме звуци от града, гласове, шумове и изобщо всичко, което е част от градската среда, след което създадохме музиката, 10 композиции, които пък всяка една от тях има социална тема. Ние говорим по тия теми от години, знаехме какви ще са звуците, даже може би. Надявахме се на някои, някои се получиха доста по-добре, отколкото очаквахме, но беше много интересно да цялото това преминаване от единия екип към другия екип, към третия екип, беше много изненадващо и документално и за самите нас, защото ти не знаеш докъде са стигнали другите, като го чуеш се изненадваш и те предизвикват, ти предизвикаш другите с това, което ти правиш и беше невероятна тръпка да се прави. Game Changers е посветен на хората, които създават града, а това са всички хора всъщност. Много често ние не си даваме сметка как града ни променя и как ние го променяме. Кое е първото? Дали ние повече влияем на града или той на нас?
И всъщност, ако искаме да променим нещо в нашия живот, града е едно добро начало. Проектът е насочен предимно към млади хора, така че естествено не само, всеки който има интерес може да заповяда. Характерно за нас е, че ние общуваме с млади хора от различни социални прослойки и за нас е много важно да има диалог между хора, които са несъгласни. В този смисъл Game Changers е проект, който обединява много различни гледни точки, понякога непримирими дори помежду си. Така че всеки е добре дошъл тази вечер в Топлоцентрала от 20 часа, вход свободен. Заповядайте! Ние си оставаме на градска тематика, свързана с културни процеси. Какво по-хубаво? Шести сезон на литературни маршрути. Имаме сега да обслужим тази важна тема, ритъмът на града, за стъпките в поезията и стъпките на пешеходците. Ще си говорим с Тодора Радева и Зорница Христова. Ученици от 6 и 7 класа, свързани с тази инициатива. Просто не знам откъде да започнем. Добре дошли. Добре ден. Шести сезон, Тодора. Как така? Ами, наистина сме щастливи, че вече за 6-та година правим тези литературни маршрути и те така са все по-разпознаваеми за хората, все по-добре посетени. Чудесно е това, което ние правим, е, че всяка година предлагаме нови теми, маршрутите не се повтарят и наистина се изгради едно ядро от хора, които идват на всичките. Даже мен ме питат постоянно къде сега, какво предстои. Аз им казвам, не знам, но добронамерено им го казвам, защото наистина всеки път е различно. Да, програмата ни може да се види на сайта ни, литературни точно маршрути, така, както и във Фейсбук. И разбира се, традиционно правим винаги маршрут, който е за деца и за младежи, който се води обикновено от Зорница Христова. И това е, което предстои утре. Първото нещо в нашата програма след вчерашния маршрут, посветен на Деня на Европа, от 11 часа в събота, маршрута на Зорница Христова, ритъмът на града. Да, стъпките в поезията, стъпките на пешеходците. Има си ритъм и даже и в този слоган, да го наречем на чист български. Градът наистина има много общо с поезията, както и всяко наше предвижване из него. На мене ми се преиска да избера тази тема заради моето собствено минало като непрокопсаник в часовете по литература, който не може да направи връзката между огромното количество книги, през които минавах, и това, което се искаше от мен за изпитване и за кандидатстване. И аз бях същия, няма проблем. То след Митко Полозов не ти работи добре главата. Да. Но помня как в един момент се оказа, че има една територия, на която литературата и естественото детско удоволствие от четенето могат да се срещнат, и тя е играта. И поетическата игра, поетическите шмекери, които карат човека да си измисля правила и после да ги следва, и това да му е по-забавно. Правилата, които могат да бъдат стъпки в поезията, може да бъде елементарното правило: ако не настъпвам линиите между плочките, ще ми се сбъдне желанием. Мога да вървя по особен начин, мога да танцувам. Всички знаем за връзката между танците, хора и раждането на театъра в Древна Гърция, и изобщо за онова шаманско чувство, което обединява хората, когато чуят общ ритъм, което обединява децата, когато танцуват, което може да ги запали
от съвсем мънички в ритъма на техните собствени детски песни, защото стъпките в поезията не се чуват само в класиците, така е. А и в Тръгнал кос, да речем, или в някоя от Делници, делници, понеделници, или някоя друга детска песен, която ми се струва особено подходяща за намиране на връзката между поетическите хватки и детската игра. А учат ли се децата от... Защото наистина в поезията има хватки. Мене тази тема ме занимава доста отдавна. Даже преди време, когато голямата ми дъщеря беше 7-ми клас, правихме книга по този повод. Лорелът, Брабецът и Капчукът. И да, научават се. Защо да не се научават? Защото това е много близко до всякакви техни собствени игри и правила. Единственото, което е нужно, е време. Време, което да не бъде заето от изпитвания, матури и прочее, да се остави пространство на евентуално естественото очарование на поезията. Естественото очарование на знаците в нея, които не са толкова различни от знаците, които ни заобикалят от всякъде, от символите, както на Орлите на Орлов мост, така и на това, което е написано или нарисувано върху опаковката от бомбони. И да, точно така е, обаче никакво време не остава. То, децата, според мен, са най-натоварената част от нашето общество. Пресипани, преливащи от смислени, не до там смислени знания, превити под едни чанти, които приличат на някакви такива контейнери, които пътуват от Панама към училищата. Да, така е. От друга страна, когато се събуди истински интерес към поезията, към литературата, през тези неща, някак си имам чувството и се надявам, че по-лесно се минава през задължителните. Нали, ти не можеш да избягаш, ако си ученик, така или иначе. Няма как да избягаш тези неща. Но пък имаш една такава лекота и свобода, с която като че ли по-лесно можеш да минаш през този процес. И най-вече възможността един и половина час да се забавляваш, да ходиш из града и да слушаш това интересния разказ, който Зорница е подготвила, е чудесно нещо. Така ориентиран е маршрута утре към ученици между 6 и 7 клас, но според мен той е подходящ и за родителите им, и за всички нас. И наистина аз съм била на предишни маршрути на Зорница, където възрастните пеят песни и се включват така много повече и с цялото си сърце, дори от децата. Откъде ще минете Зорница утре? Тръгваме от Орлов мост, където, както казах, имаме повод да говорим и за орела като символ, и за метафората като пренос и транспорт. Минаваме покрай празния постамент на паметника на Съветската армия, за да говорим защо са толкова важни символите за хората. Преминаваме покрай през един подлез, пред който ни дава възможност да говорим за долния и за горния свят. Чудесно. И няма да си отхапвате покрай... от петата, за да дали. Покрай книжарница ни си, ми нататък няма да издам. Добре. Вижте колко загадъчно обаче. Много интересно. От колко часа започва? От 11. О, прекрасно. А какво друго подготвяме, Тодора? Освен утрешния маршрут, има още 4 маршрута до 2 юни. По традиция нашите маршрути извън детския са в сряда, от 6:30 се правят. Първата седмица на 15 юни е маршрута посветен на Димчо Дебелянов, който ще се води от Тони Николов. След това е маршрута посветен на Константин Павлов, който ще се води от Яна Букова. Така изключително важен поет и възможност да се говори за... Ние бяхме много близо. Даже кучето му ме е хапало, така че аз съм изключително свързан с него. Да.
Да, в края на месеца на 29 май ще направим маршрут в памет на Лора Шумкова. За съжаление, да, тя си отиде от катастрофа миналата година. Тя беше водещ при нас през целите 5 години. Един от най-така задълбочените изследователи на града през литературата и на образа на града в литературата. Ще ходим по места, на които ни е водила. Ще слушаме на някои от местата нейния разказ и нейният глас. И хора, които са работили с нея, приятели, колеги, ще разказват за нея и за работата ѝ. И на 2 юни ще завършим с един маршрут за новозеландския поет Кевин Айрланд, който е бил тук през 60-те години. Познавал е Георги Марков, Цветан Стоянов, Васил Попов, така. Много важни е превеждал стиховете на Ботев. Благодарение на неговите преводи, стиховете на Ботев ги има на английски език, после на Елисавета Багряна. Така че също ще е много интересно. Много интересно, маршрут. Добър част от сърце в многото и най-различни инициативи, свързани с литературните маршрути. Браво, продължавайте напред. Страхотно е това, което правите. Благодарим. Завършваме днешното ни предаване и тази седмица с един спектакъл «Емоции от първа необходимост». Живот и здраве, ще се видим в понеделник. Штурмовлакът посяга към дъщерята на бижутера. Режисьорът Ева Данаилова получи правото да постави по свой избор пиеса с русенските актьори, след като миналата година спечели националния конкурс за млад театрален режисьор на името на Слави Шкаров. Тя впечатли публиката, актьорите и журито с концепцията си за авторска интерпретация на пиесата на Бертолд Брехт «Страх и мизерия в Третия райх». Нещо животинско. Заложихме много техники от Брехтовия театър, от форум театър, през импровизационни упражнения, психофизически тренинг. И всъщност ние можем да се похвалим, че това е авторски спектакъл. Не, да! Не, чакай! Сюжета е по две от миниатюрите – правораздаване и имитация на чувства. Правораздаване е основната, в която нашият съдия е изправен пред сериозен избор, който трябва да вземе. Човешки животи са заложени на тази карта и участват актьорите, играят по няколко роли от семейството му през различните служби в съда. И също разиграваме една история от миналото му. Темите, които се разглеждат, примерно за решението, понякога нямаме верен изход, верен отговор за това какво решение да вземем. И много често, смятайки, че си взел вярното решение, след време разбираш, че е точно обратното. Добре дошли на шоуто за морала. Тук имаме много голяма свобода, дадена от режисьора, и ние можем да казваме в различно представление, да кажем различен текст спрямо това как се чувстваме днес, в дадения ден, с дадената публика, и това всъщност е много, много интересно като процес и като изследване, както за публиката, така и за нас, актьорите. Надяваме се да привлечем и младежка публика, защото самият стил и жанр, монтажния принцип на сцените и този бърз ход на събитията биха спомогнали те да станат съпричастни към тази история и самите те да започнат да оформят със своето мнение за това как се взима решение, колко често го правим осъзнато, колко отговорно е това и има ли връщане назад, когато вече си взел решението. Спектакълът «Емоции от първа необходимост» ще се играе на 11 май от 19 часа в камерната зала на доходното здание в Русе.